И здравейте хора, аз съм Мишо. Ето го Купър. Купър! Виждате, той не играе с такива мънички пръчки. Само да ви я покажа. Купър, къде си ги събира тия пръчки? Ще изядат. Ето го, там му е студено, съм свил. Той няма свършване на игра. Няма свършване на игла. Ще дам една пръчка, която на дървата. Ще му дам я. Купър! Един път намерихме дърво, сърце. А кое ще бъде подходящо за мен? Това ли? Купър! И как му правя? Тук ти го оставя. Значи не иска това. Кукичетата. Кажете при вас, изникнахте ли кукичетата? Ако искате да станете ютубъри и като аз сега за първи път станах ютубър. И така. Знаете ли какво стана? Само за 2 дена стигнах 12 лайка. Само за 2 дена 12 лайка. Айде, повторимо. И да ви кажа, че ако искате да станете ютубъри, натиснете едно клипче. Защото да правите истински видеа отнема много време и толкова плаща много пари. И трябва просто натиснете едно клипче, то не се плаща и натискате клипче или просто влезете в YouTube и отдолу по средата, най-отдолу по средата има едно плюсче. Натиснете плюсчето и ще ви излезе там правене на видеа. И ако имате профил, правите видеа. Натискате червеното копче и казвате какво ще казвате. И да ви покажа басейна. Той не е за къпане, но ще го изчистим. Ще става за къпане. Ето го, бръсане. Само да не си изтърва телефона в басейна, че тогава ще